Здравейте, приятели! Аз съм Сашо, а вие сте отново с моя канал. В днешното видео съм решил да направя една по-различна топкостация, която не е към дадена тема. И топкостацията се казва 50 невероятни факта, след които ще си кажете как. Светът има много странни неща и днес ще ви изброя част от тях. Преди да започнем, не забравяйте да оставите по един лайк за подкрепа, естествено. И направо да започваме. С едно шокиращите научни факти. Водата може да се заври и да замръзне едновременно. Това се случва при специално налягане и се нарича тройна точка. Октоподите имат 3 сърца и синя кръв. Сърцето на син кит е толкова голямо, че човек може да плува в неговите артерии. На Сатурн и Юпитер валят диаманти. Не се шегувам. Проверете в чичко Google, ако искате. Медът никога не се разваля. Буркани с мед на 3000 години са напълно годни за ядене. Тоест, ако имате някой мед в къщи и е прекалено остарява, не се притеснявайте да си го хапвате. Човешкият мозък може да съхрани 2,5 петабайта информация. Това са 3 милиона часа видео. Венера е по-гореща от Меркурий, въпреки че е по-далеч от Слънцето. Ако разтегнеш цялата ДНК в тялото си, тя ще стигне до Плутон и обратно. Ако разбиете яйце под вода, жълтъкът няма да се разтече, а ще остане като сфера. Езерото Хилиар в Австралия е естествено розово, т.е. няма реална петъчина. Част 2. Факти, които звучат измислени, но са напълно реални. В Япония има автомат, който продава пари. Не се шегувам, реална информация е това наистина. В Китай има сграда във формата на чайник. В Дания има повече велосипеди, отколкото коли. Първият компютърен вирус се е казал Brain и е създаден през 1986 година. Има дърво в Шри-Ланка, което цъфти само веднъж на всеки 12 години. Ако пътуваш със скоростта на светлината, ще остарееш по-бавно от хората на Земята. В Антарктика има водопад, който изглежда като кървящ ледник. В някои части на Аляска е забранено да шепнеш на няколко, докато той е на лов. В Южна Корея има повече фризьорски салони, отколкото училища. Уж България била лоша държава. В Исландия няма комари. Това според мен повечето от вас го знаят, но други може да не го. Нали така? Част 3. Най-странните неща на планетата. В Колумбия има река с 5 различни цвята. Има езеро в Африка, което може да извигне като вулкан. В Бразилия съществува Змийския остров, където живеят по 5 змии на квадратен метър. Разказах ви повече за него в видеото си топ 10 най-опасни места. Ще ви скочи горе вдясно да го гледате. Ама след това видео. В пустинята Такма има места, където никога не е валял дъжд. Картиците могат да копаят тунели с дължина до 90 метра за една нощ. Езикът на синя кит тежи колкото слон. Жирафите нямат гласни струни, но могат да комуникират чрез инфразвук. В космоса има облак от алкохол, достатъчно да направи 400 трилиона бири. Ще се напиеме. Ако поставите златна рибка в тъмна стая, тя ще стане бяла. Мисля, че и с цветята става така. Котките могат да говорят само с хората. Помежду си използват само мъркане и език на тялото. Част 4. Факти за Земята, които ще ви изумят. Океаните съдържат около 20 милиона тона злато. Ма не се шегувам, проверете в Google. Най-дълбоката дупка, изкопана от хора, е 12 262 метра. В Русия. Сахара не винаги е била пустиня. Преди 6000 години е била зелена савана. И сега на Еверест има Wi-Fi. Като казах Еверест, почет пред българина, който е умрял на Еверест, много е и покорил почет.
Най-горещото място на Земята е пустинята Луд в Иран. 70,7 градуса. Как? Преди милиони години в Антарктика е имало гори и реки. Още едно как. Най-голямата жива структура на Земята е големият бариерен риф. Има място в Бразилия, където две реки текат паралелно, без да се смесват. Най-сухото място на Земята не е пустинята, а долините на Макмърдо в Антарктика. Ма казах най-сухото, не е най-студеното, да знаете. Част 5. Умопомрачителни факти за космоса. Едва казах думата умопомрачителни. Няма да се мъча пак. Ако паднете в черна дупка, времето ще започне да тече по-бавно за вас. Марс има най-големия вулкан в Слънчевата система Олимп Монс. Космическият звук не съществува, защото няма въздух. Но в някои галактики има звукови вълни. На Венера един ден е по-дълъг от една година. Как? Някои астероиди съдържат толкова метали, че могат да направят човек милионер. Юпитер има 92 известни луни. Най-голямата диамантена планета е 55 Канкри и тя е наричана планетата на диамантите. Млечният път и галактиката Андромеда ще се сблъскат след 4,5 милиарда години. Вселената се разширява по-бързо от скоростта на светлината. На Плутон има планини от лед, високи колкото Алпите. Човече! И така, приятели, това бяха 50-те невероятни факта, след които ще си кажете как. Кой факт ви впечатли най-много? Мене лично всички ме впечатли. Но вас може само един да ви впечатли. Пишете хаштаг всичките, ако всичките са впечатлили. Или пишете хаштаг еди кой си факт. И добре, това видео, както ви казах, беше много по-различно. Научихте неща. Това е целта на Толкосацията, както ви казах. Абонирайте се за следващата Толкосация. Тук ще ви излезе моя канал, откръчи с моята снимка, за абонирате, ако не сте го направили. Тук ще ви излезе друго видео, което да гледате, а под него плейлист Толкосации за другите Толкосации. Аз бях Сашо и това беше краят на видеото. Чао!